Да, добър ден, да използваме докато са тук медиите, да минаме точка Б12, тъй като по нея имаше много дискусии, много приказки, но в край на кращата ние сме длъжни да изпълним и това, което пише в избирателния кодекс. Тя е проект на решение за възлагана координация с Централната избирателна комисия във връзка с подготовката на изборите за Народно събрание. Така че ние ще сме единствената държава в Европейския съюз. Но понеже много се упражняваха по тази тема, предлагам да приемем точка Б12, да похарчим няколко десетки милиони и да видим какви ще са резултатите. Повтарям, там където ги имаше, ги премахнах. Но ние, това се говори от много време и не искам върху правителството да тегне каквото и да е съмнение, че едва ли не желаем. Да, ще похарчим много пари, не съм убеден, че с това ще се реши нещо, но ви моля да възложим на Томислав Дончев и на Централната избирателна комисия да го направя. Господин премьер, уважаеми колеги, по въпроса вече се работи за целта. Следващите парламентарни избори, всяка избирателна секция ще е съоръжена с машина за гласуване и вота ще бъде осъществен посредством машин. Тук сега парламента трябва да уточни, като има машинно, ще има ли хартиено, ще се дублират ли, къде ще ги държиме, къде ще ги съхраняваме, ще може ли през седмица да работят и да се съберат отново и да се направят. Това са близо 13 000 машини. Огромен... 15 000 трябва да бъде поне броя на машините, за да има и резервни. Освен това трябва да бъде взето принципно решение кой от съществуващите три типа, не говоря за производители, три типа машини да бъде използван. При всички случаи има нужда от прецизиране на законодателството, най-вече по отношение на корелацията машино-хартиено гласуване. За мен е глупост да поддържаме две паралелни системи. Това прави изборите необосновано скъпи. Щом желанието и волята на народа и на повечето партии е да се гласува на машини, то трябва да се гласува на машини. Не виждам причина да съществува паралелен хартиен ред за гласуване. Това означава двойни разходи. И последните бяха към 70 милиона. Макар че, айде, за президентските е лесно. За парламентарни и за местни с преференциите, с всичките... Как ще ги направиме, но понеже се упражняват, едва ли нека излизат. Те са против машинното гласуване. Не, ние сме за машинното гласуване. Днеска приемаме точката, така че се включваме в общия хор на подкрепящите. Само, ако мога да допълня това, което е категорично, машините трябва да бъдат асемблирани, произведени, в крайен случай купени, в никакъв случай наемани. Щом гласуването тук на дъгащия машина, държавата трябва да притежава тези машини и да ги ползва за всички избори. Да, естествено. Възлагайте, купувайте, произвеждат. Мислете къде ще се складират, как ще се съхраняват, при какви условия, с охрана, съответно как ще бъдат защитавани от кибератаки, как... Моля? И сложно, но така... Нали, целта беше да всички да казват, ние сме за машин, но само ГЕРБ и патриотите не са. Ние пък ставаме водещи днеска по тая тема, гласувайки това решение. Така че приемаме точка Б12. Горанов, как ми на понаредба 18 срещата с съсловните организации? Господин премьер, по наредбата има още много работа да бъде свършена. Искам да уверя всички, които са заинтересовани от темата, че докато не постигнем пълно съгласие с отделните организации, няма да продължим напред. Тоест, сега започват интензивни разговори къде и как трябва да бъде оптимизиран процесът, така че да не се затруднява
малки и среден бизнес. Създадени са множество работни групи, които да отчитат спецификата на отделните бизнес процеси. Няма да продължим напред, докато не постигнем консенсус с всички. Докато не постигнеш консенсус, тази наредба няма да съществува. Няма да съществуват измененията, които се въведоха в лятото на 18-те. Така, иначе, наредбата... Когато постигнете консенсус, ще ме поканите и тогава ще има. Така че интензивни означава всяка седмица да срещаш по една съсловна организация и да премахваш проблемите и притесненията им. Целта на това, което на тази система за управление е да премахнем черния или сивия сектор, нека сив да го нарича. Но в никакъв случай това не трябва да се отрази на малките и средните съсловни организации. Така че, когато ги убедиш, тогава ще ме убедиш и мене. Благодаря ви.